Thank you, Dan. Mama, сега, натам и натам. Натам или натам? И не знам, ти на къде смяташ, че трябва да ходим към моста? Добре, айде да пробваме насам. Да видим дали е тук моста, в тази хубава гора. Внимателно. Не ти ли хареса насам? Връщаме се обратно. Уау, кученце! Здравей, кученце! То се изплаши. It's okay. Surprise. Искаш ли да го тачнеш? Okay. Nice doggy. Nice doggy. Stay, Coco. Good boy. Good boy. Okay. Thank you. You're welcome. Come on, boy. Ау, още едно има. Another one. Go, go. Okay, that's okay. Sorry. It's okay. Nice to see you. Ай, Ай, голямото листо. Ето ти го. Тинки Лиза, едно голямо листо. Ето си. Чакай малко да снимам реката тук. Натам ли ще вървим, добре? Само да снимам реката. Да, има вода в реката. Ох, че е хубаво днеска. А това какво е, Лиза? Това е нещо, което аз тук обичам. Ти го обичаш? Да. Да, дай да го вземем в нашия букет. Да. Good job. Тотно. Стига толкова. Това се повтори. Искаш да си свалиш яките? Виж, това е много дълго. Това е много дълго и хубаво, да? Да. Thank you, Лиза. Искаш да си свалиш яките? Да. Че тук е станало топло вече. Още един букет ще направиш ли? С жълти листа. Супер! Има много жълти листа. Баба, follow me. Добре. Жълти. А дали ще намерим едно червено листо, оранжеви, зелени? Основно са жълти станали вече всички листа. Аха, прилича, да. Една дупка ли намери? Да, ясно една дупка. Кой живее? Мишки. Мишките ли са тук? Да. Някой ниска гризанка живеят в тези дупки.
Този букет се за тати. Този букет за тати. Да, иска много голямо. Но това е много голямо, да. Да, като твоето. Моето го изпуснах някъде. It's okay. Аз ще ти дадем. Ама не мога да го хвана, сега, защото ти държа якито. Не мога ли да го хвана, защото ти държа якито, пак ще го изпусна. Добре. Ти го дори, Ти го дръжда. за да го изпусна. От кои дървета са тези големите листа? It's okay. Изпусна ли го? Да. Това, ако аз я да си бия до полиста. Това. Добре. За къде сме стигнали? Много голямо. Още едно голямо, да. Това се за тебе. Добре, дръж го ти за сега. На пътечката. Червената шапчица така вървяла по пътечката и срещнала. Да. И отишла при баба си. Ние ще отидем ли при баба ни по пътечката? Да. При твоята баба ще отидем ли по тази пътечка? По пътечката? Нашата баба много е нагоре в България. Тя нагоре ли е? Да, в България. О, значи не е по пътечката нашата баба. Тя да отиде до България, до България да я видиме. Отидем, да. Ще й занесеме сладко и мед. Не беше сладко и мед. Какво ще й носиме? Супер, супер. Топа супа ще й носиме. Тя да го супер. И друго какво ще й носиме? Тя обича ли дядо? Може би обича и зеле. Добре. И така съм. И друго? Какво ще се носиме? Не. Мед е добра идея. Good idea. А какво друго? Сладко. Сладко, добре. И още? Много дяло листо и пъмкен. Памкин ще се несеме, добре. А на дядо Гошо какво ще занесеме? Добре, пасицко. Аз не го чух. Тицико. Не. Пъмкен. Добре. Хани. Да. Мед. Мед. Добре. Пъмкен. Това вече го каза. Май може.